Време за отговори с министъра на отбраната Стефан Янев. Добре дошли. Добре, заварени. Какво е вашето мнение за начина, по който в момента си говоря Съединените щати, НАТО и Русия? Моето мнение е, че начинът, по който си говорят, е неефективен. Или друго яче казано, има криза в този тип отношения. Криза в отношенията Русия-НАТО от една страна и Русия-Съединените щати от друга страна. И тази криза в отношенията и неразбирането на посланията или начина, по който те се поднасят, начина, по който се дискутират, дава усещането, че по-скоро се разговаря с ултиматуми, с неприемливи такъв тип послания, които не помагат на дипломатическите усилия по отношение на това да се реши дадената криза в момента, която имаме. Вие чухте колко интересно описаха и Стоян от Киев, и Мила Кудрина от Москва атмосферата в Украина и в Русия в момента. Тя влиза в малко в контраст с това, което се случва на дипломатическата сцена, с изказванията, които правят световните лидери. Съгласен съм, че има известен контраст и всъщност това е винаги бил и моя призив, че когато говорим за такъв тип отношения, за такъв тип кризи, това, което непременно трябва да направим, на първо време с нашите действия, с нашето поведение, с нашето говорене, да дадем път на дипломацията, да дадем възможност дипломацията да си свърши работата, защото понякога и ние, влизайки в семантиката на говоренето, на конфликта, не си даваме сметка, че думите са важни. А думите са изключително важни. И от тази гледна точка това ми е бил и призива, и имал съм възможност няколко пъти да го кажа и публично. Нека да бъдем внимателни и обрани в това, което говорим, в решенията, които взимаме. Пак от тази гледна да дадем път на дипломацията и с нашето говорене и предстоящи действия, които обсъждаме, че потенциално може да вземем, да не стане така, че ние всъщност допринасяме за точно тази воинствена риторика и за решения или потенциални решения, които нагнетяват напрежението и не помагат на дипломацията. Добре, конкретно, българската позиция по кризата в момента, през седмицата чухме и от вас, и от премиера Петков, за отбранителна стратегия, разчитаща основно на българската армия, което значи български войски, българско командване и българско военно лидерство. Какво означава това? Първо да кажем, че българска отбранителна стратегия е твърде силно съчетание за това, което се опитваме да комуникираме до обществото към момента по отношение на тази криза. Но от гледна точка на това, което правим в съюзен формат, в формат НАТО, има така едно усещане, че НАТО след 2014 година е създало едни система от мерки. И част от този система от мерки за така нареченото разширено или засилено предно присъствие, т.е. по източния фланг на НАТО, от тази система на мерки се предполага, че в тази криза е удачно, целенасочено и своевременно да бъдат взети подобни мерки. И от гледна точка на такъв тип мерки, разполагането на допълнителни войски по източния фланг на НАТО и в частност това, което говорим за българското решение на българска територия, българското правителство разчита, че тази мярка, ако бъде взето такова решение, е целесъобразно да бъде изпълнено с български войски. Това означава, български е точно това, което казахте. Ще имаме български войски, които ще изпълнят тази задача на българска територия с българско командване. Обаче, много важен въпрос. Ако Съединените щати, които изразиха във вторник готовност да изпратят 8500 войници в Източна Европа, на източния фланг, попитат или поискат те да бъдат разположени на българска територия, означава ли това, че ще им кажем добре, но ние ще ви командваме? Или пък французите? Нека да кажем така. България е суверенна държава и решенията се взимат тук в София, на българска територия, съобразно българския национален интерес. Какви видове преговори ще бъдат направени на военно-техническо равнище, ще стане ясно, когато е ясна задачата и състава на този батален, дали има необходимост от някакъв вид усилване. Но на разговори от типа която и да е държава, дали
Съединените щати, дали Великобритания, Германия или Франция, каже, ние искаме да дойдем тук с сини войски, това става с решение на българското правителство. А както вече споменахме, решението на българското правителство, което беше взето миналата седмица, го коментирахме преди малко. Тоест, решението на българското правителство, на българската територия да се разположат български войски. Разполагане не означава, че те ще правят нещо особено по-различно, освен че ще интензифицират своята подготовка. А можем ли да направим това при положение, че съюзническите войски разглеждат ли се като чуждестранни войски в НАТО? Българските войски също са съюзнически войски. България е член на НАТО, български войник е войник на НАТО. Така че това какво решава държавата, какво ще разполага и по какъв начин ще строи собствената си отбрана, зависи от собствените суверенни решения на българската държава. Защо тогава, господин Янев, партньори в НАТО, в лицето на Нидерландия и Испания, ще патрулират с техни самолети над българска територия? Нека първо да кажем, че държавите в НАТО са съюзници. И патрулирането съвместно с българските самолети се прави в изпълнение на една задача, която се нарича засилен Air Policing. Тази задача се изпълнява вече няколко пъти чужди самолети, заедно съвместно с българските самолети се изпълнявали тази задача. И това е една от мерките, които се провеждат и в момента. Това патрулиране означава, че тези чужди самолети на съюзническата държава, хронологично най-напред на Испания, след това на Нидерландия, те ще пристигнат в България, за да проведат най-напред тренировка с българските военновъздушни сили. Тоест, по-голямата част от времето, което ще прекарат тук на българска територия, те ще патрулират заедно ще тренират заедно с българските военновъздушни сили в българското небе. И в един по-напреднал момент, когато вече има достатъчно натренираност между тях и процедурите са ясни по взаимодействие, тогава ще бъдат направени така наречени съвместни тренировки. Съвместно патрулиране. Какво означава съвместно патрулиране? Какво означава? Колко самолет е пас българското небе? Едновременно съвместното патрулиране означава, че във въздуха едновременно ще има най-малко един български и един от чуждестранните самолети. Те ще изпълняват една и съща задача. Задачата е общо взето по опознаване на чуж самолет, който лети някъде около границите на българското въздушно пространство. Такъв тип задачи се изпълняват. Те се изпълняват от българските военновъздушни сили на регулярна база и за такъв тип задача става въпрос. Просто опознаване на такъв тип летателно средство, което лети в близост до българското въздушно пространство. От небето към морето. Русия в петък обяви, че провежда учение с 20 бойни кораба, които тренираха стрелби срещу въздушни цели в Черно море. Има ли планове на НАТО, които да се обсъждат в момента с вас за увеличаване на военното присъствие в морето? Планове, които да касаят България или Турция в този момент или Румъния? Ако говорим тук, говорим за бойна подготовка. Това, че провеждат маневри руските военноморски сили, е, разбира се, по техни планове, тяхно право в техни териториални води да правят необходимото. По подобен начин, НАТО има планове за това, което наричат от 2014 година сам засилено военно-морско присъствие в Черно море. И то се изразява в повече учения и повече кораби в Черно море. На базата, на годишна база, това увеличение е не повече от 30% в сравнение с предходните години. Тоест, колко кораба в момента има в Черно море? В момента няма кораби на страни членки на НАТО в Черно море. Този тип кораби ще започне да се проявяват във втората половина, в края на месец март, както са планирани през миналата година тези участия. Тоест, тези участия са планирани под формата на регулярни учения и така ще продължи, надявам се, и през тази година. С корабите. Като цяло, колко съюзнически войски има в момента на българска територия? Американците колко са в България? В момента американските въоръжени сили провеждат учения съвместно с българската армия на съвместните съоръжения на полигон Ново село и са от порядъка на 200 военнослужащи със съответните бройки, единици въоръжение и техника.
Интересното за тези учения, че те се провеждат в период от 6 месеца, от януари до юни, на ротационен принцип. Това означава, че тези около 200 човека, които се намират в момента, като приключи етапът от тяхната подготовка, съвместна тренировка заедно с българската армия, те ще се изтеглят, на тяхно място ще дойдат други. На ротационен принцип и тази цифра ще бъде около 200 за провеждане на специфични учения, като, които са планирани, пак казвам, планирани са през миналата година и няма нищо извънредно. Работите по три сценария. Може ли да ни кажете какво включва благоприятния и неблагоприятния сценарий? Разбира се, най-благоприятният сценарий е дипломатическите усилия да дадат резултат. Тази криза да не се развие в неблагоприятна посока, т.е. кризата, която би могла да се реши с дипломатически средства, да не прерасне в военна. За да се случи това, има много условия и най-вече това, което споменах вече, нашите действия и нашето говорене. Защото за мен неблагоприятният сценарий, най-неблагоприятният сценарий е това, което вече започна да се чува тук в България. От първия ден, когато се заговори за криза, още преди нова година се заговори, че потенциално ще има война между Русия и Украина. От първия момент в българското пространство започна да се чува призива «Ми айде НАТО да идва». «Айде НАТО да идва» за една суверенна държава означава «Ами ние си слагаме кръст на нашите въоръжени сили, да идва НАТО да ни пази». Но в същото време ние сме отговорни. Нашите въоръжени ние сме отговорни. Сили са част от НАТО. Ама аз точно така е. Като колективен точно орган. Това е. И мен това ме притеснява. Нашите въоръжени сили, като колективно въоръжени сили, като част от НАТО, нашите въоръжени сили в публичното пространство, в говоренето, което имаме тук в България, се неглижират, си казват, нашите въоръжени сили да не ги гледаме, да идва НАТО да ни пази. Но всъщност отговорността ни като държава е да развиваме собствените си въоръжени сили, собствената си сигурност. И тук е мястото да подчертаем, че както обществото, така и политическия елит трябва да разберат, че сигурността струва пари. Сигурността струва много пари, но то е в основата на съществуването на държавата, защото то ни гарантира развитието на другите системи, гарантиране включително и начина по който развиваме нашите международни отношения и как се позиционираме в международна среда. Господин Янев, за модернизация на армията говорят много министри, президенти в последното десетилетие, много ваши предшественици, но това отговора на въпроса за чуждестранните сили по източния фланг. Ако ще се модернизира българската армия, може би за това са нужни пари, за това е нужно време. Вие може и да имате план. Но в случая, при нужда, трябва да се действа тук и сега. Може ли българската армия да действа тук и сега, ако се наложи? Разбира се, че може да действа. Българската армия затова е призована, това е нейното предназначение, затова се готви. Но, говорейки за модернизацията, говорейки за запълването на тези дефицити, които са появили през годините, защото нека да ги разделим двата процеса. Те са много важни и всъщност те са в приоритетната част на това, което е необходимо да говорим. Колко като процента от брутния вътрешен продукт са заложени в бюджет, в проектобюджет? Нека да говорим първо за приоритети, защо и как трябва да изграждаме нашата въоръжени сили, защо трябва да мислим и за модернизация, както и за компенсиране на тези дефицити, които имаме през годините. Защото с десетилетия армията не е била финансирана достатъчно, не е била модернизирана достатъчно и съществуват редица дефицити. Тоест ние, това е политическото лидерство, да намерим мястото и времето на тези дефицити да бъдат запълвани по правилния начин, да, с много пари, с бюджет. И имате ли пари? Така по желания бюджет от 2%, който трябва да приемем до 2024 година, е възможно да се случи и по-бързо, ако държавата е в състояние да отдели тези пари. Защото, когато говорим за модернизация и за въоръжение и за отбрана, сигурност, нека да не приемем, че в държавата това е изключителният приоритет. Приоритет е и икономиката. Приоритет е и развитие на селското стопанство. Ясно, приоритет е развитие и всички останали сектори в стопанския живот. И в крайна сметка, пак ви казвам, като целият баланс между икономическите и военния инструмент на държавата, за да се получи реално съществуване на държавната мощ, трябва да има баланс между тези основни
стълбове на държавата. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването и за анализа. Дами и господа, министърът на отбраната Стефан Янев в 120 минути.